гледате това видео, значи е много вероятно да искате да направите положителна промяна в живота си и една от целите ви е да започнете да се храните по-добре, по-здравословно. И всичко това е супер. Поздравления! Преди обаче да започнете да се храните здравословно, трябва да знаете какво точно представлява здравословното хранене и кое го определя като такова. И отговорът на този въпрос, макар на пръв поглед да изглежда лесен, съвсем не е такъв. Здравословното хранене е изключително разтегливо понятие. Като такова, всеки го тълкува и оценява като такова според собствените си критерии и собственото си виждане. За съжаление, дали се храниш здравословно или не, много често се преценява според това какъв вид храна ядеш. Но нека ви кажа едно, нито броколито прави храненето здравословно, нито шоколадът го прави нездравословно. Защото дали едно хранене е здравословно, зависи от редица други фактори и критерии. В следващите минутки ще ви споделя част от тях и съм сигурен, че след края на видеото ще гледате на храненето по един различен, по-добър начин. Няма как да не започнем с очевидното. За да сме здрави и за да може тялото ни да оцелява във времето, трябва да го снабдяваме с определени хранителни вещества в определени количества. Ако има недостиг на едно или повече от тези хранителни вещества за дълго време, рано или късно се появяват здравословни проблеми. Тези така важни хранителни вещества са познатите ни макро- и микрохранителни вещества. Към макрохранителните вещества спадат въглехидратите, протеинът и мазнините, а към микрохранителните вещества най-вече витамините и минералите. Понякога обаче забравяме калориите, енергията, която позволява да се случват всички процеси в тялото. Макрохранителните вещества ни доставят тази енергия, но това, че присъстват в храненето ни, съвсем не гарантира, че общата енергия от тях ще е достатъчна. Трябва да се постараем допълнително това да е така, но за щастие организмът ни има редица механизми, които вършат това вместо нас, поне през повечето време. Друго, което прави едно хранене здравословно, е то да бъде съобразено с индивидуалните ви вкусови предпочитания. Вкусът често е въпрос на навик, но представете си цялото или по-голямата част от менюто ви да е изградено от онези топ 5 храни, които просто ненавиждате и само при мисълта за тях ви се повдига. И дори да приемем, че тези храни успяват да ви доставят всички важни хранителни вещества и енергия, ако се чувствате ужасно при всяко тяхно ядене и това се случва ежедневно, нима това може да се нарече здравословно? Аз не мисля така. Да ни е вкусно това, което ядем или поне да сме неутрални към съответната храна, т.е. може да е не любимата, но нямаме против да ядем, е от критично значение както за изграждането на здравословно хранене, така и за поддържането му в дългосрочен план. Едно хранене може да се нарече здравословно, ако подкрепя физическите и умствените ни изисквания и цели. Да, ако си набавяме всички хранителни вещества и енергия, на теория тялото ни ще разполага с всичко необходимо, за да функционира добре, но хич не е трудно дадено хранене да е структурирано така, че да покрива горните изисквания, но същевременно да ни ограничава физически или ментално. Например, ако имаме за цел максимална спортна производителност, а същевременно не приемаме достатъчно въглехидрати, това може да ограничи тази наша физическа способност. Може би сме чували колко е страхотно кетогенното хранене, но може би поради липсата на достатъчно въглехидрати то ни кара да се чувстваме отпаднали и да не можем да мислим и да се съсредоточаваме. Ако ежедневието ни изисква тази умствена производителност, то кетогенното хранене просто не е здравословно за нас. Ако искаме да се храним здравословно, то не трябва да консумираме въглехидрати и наситени мазнини. Захарта е табу, газирането е крайно непрепоръчително, а да не говорим за пърженото, нали така? Определено не. В днешно време, къде с цел лични облаги, къде поради незнание, навсякъде се тръби как това и онова било вредно и нямало място в едно здравословно меню. Обаче не индивидуалните храни определят храненето ни като здравословно. Общото ни хранене за деня, за седмицата, за месеца и дори за годината определя дали се храним добре или не. Всичко е въпрос на баланс. Да, някои храни ни носят повече ползи и са по-важни за организма ни от други, но стига по-полезните да преобладават и всичко да е съобразено с енергийния ни разход, нищо не пречи от време на време да си хапваме и по нещо не толкова полезно. Рестриктивното и не гъвкаво хранене рядко може да се следва в дългосрочен план и често дори води до обратен ефект. Кара ни да преяждаме, който пък преяждане често е съпътствано с редица отрицателни емоции. Храна или храни не бива да бъдат напълно изключвани от храненето, освен ако това наистина не се налага, например поради здравословен проблем. През останалото време всичко е въпрос на контекст. Ядките са чудесна храна, но ако сме алергични, то за нас те определено не биха били здравословни. Ако имаме силно изразена лактоза непоносимост, колкото и добър източник на калций и протеин да е прясното мляко, то едва ли е здравословно за нас да го консумираме ежедневно.
В днешно време все повече и повече научни данни показват колко полезен и важен за нас е протеинът, не само от спортна, но и от здравословна гледна точка. Ако обаче даден човек страда от състояние, наречено фенилкетонурия, което е тип генетично заболяване, то големите количества протеин могат да доведат и до смърт. Предполагам, схванахте идеята. Здравословното хранене е това, което е съобразено с нашето тяло и с нашия организъм. Здравословното хранене трябва да е удобно и лесно за приготвяне и консумиране. Може да откриете страхотни рецепти за направата на невероятни ястия, които са уникално вкусни и пълни с полезни хранителни вещества, но ако тези рецепти са извън готварските ви способности или пък се налага да прекарвате часове в кухнята, вие може да отделите не повече от 30 минути на ден, то този тип хранене просто не е за вас. Колкото и полезна и качествена да е дадена храна, ако не може да си я купите, то тя определено не се вписва във вашето здравословно меню. Изборът на храни се прави според бюджета. Храненето може да е здравословно дори и при минимални финансови средства. Съвсем не е вярно, че здравословното хранене е скъпо. Може да бъде такова, стига обаче да разполагате със съответната сума. Нашият мироглед, нашите вярвания и нашата религия може да определят какво да се и какво да не се включва в здравословното ни меню. Свинското месо може да е чудесен източник на протеини и някои минерали и може да е част от здравословното хранене, но за мюсюлманите, например, това не е опция. Животинските храни като цяло са страхотен източник на хранителни вещества, но много хора с определени морални, природосъобразни, икономически или други съображения отказват да ядат от тях. Да ядем храна на сила, противно на нашите вярвания, определено не може да се сметне за здравословно. Голям фактор за изграждането на здравословно меню е това къде, как и кога ще бъде консумирана храната. Дали ще в обедната почивка, дали ще има хора около нас и ще има ли някакви правила, които се спазват в помещението, в което ще имаме възможност да се храним. Любимите ви варени яйца с 2 скилитки чесън за гарнитура вероятно няма да бъдат добре приети от колегите ви в офиса. И един от най-важните фактори за изграждането на здравословно хранене е то да е такова, което можем да следваме дългосрочно. Защото дори и най-здравословното меню няма да ни от полза, ако ще можем да се придържаме към него само за 2-3 месеца, след което ще се върнем обратно към нездравословните си хранителни навици. Здравословното хранене е много дълга тема и за него могат да се срещнат какви ли не митове и заблуди. Например, знаете ли, че въглехидратите съвсем не са най-голямото зло, за което всички ги мислят и може дори да отслабвате без проблеми с тях в храненето си. За да се запознаете и с останалите най-разпространени митове в храненето, препоръчвам ви да изгледате това наше видео. Не забравяйте да се отбиете на нашия уебсайт bb-team.org, а докато сте там разгледайте и услугите, чрез които можем да ви бъдем от полза. Благодарим на нашите партньори за възможността да снимем това видео в тяхната зала за високоинтензивни функционални тренировки Skillbox by Atama. До скоро!